Анка Николова, директор на дирекция Европейски и национални оперативни програми в община Варна, вече е в нашето студио. Добро утро, госпожо Николова. Добро утро на вас и на зрителите на телевизия Черноморе. Разкажете ни, с голям интерес ще проследим, предполагам и нашите зрители, както и аз този разговор, малко повече за европейските проекти, по които досега е работила и предстои да работи община Варна. Да, към момента община Варна има проекти с европейско финансиране на обща стойност над 270 милиона лева. Те са 19 на брой, като 6 от тях са по оперативна програма Регионално развитие, 5 проекта са по оперативна програма Околна среда, един проект е по техническа помощ, един проект по оперативна програма Административен капацитет и няколко международни проекта, както и проекти, които реализираме в партньорство с други съседни общини. Това са съвсем накратко информация обща за проектите, които се изпълняват от община Варна. Някои от най-важните за нашия град, от тези, които вече са реализирани? Най-мащабният проект за община Варна, това е проекта за интегриран градски транспорт. Той е с най-висока стойност, 114 милиона лева. В рамките на този проект бяха закупени 70-те нови автобуса, които вече са в движение и се ползват от жителите на град Варна. В рамките на този проект предстои до края на 2015 година да бъдат изградени 3 нови велоалеи, които са с дължина 15 км. Също така да бъдат изградени близо 600 места за паркиране на велосипеди, както и високоскоростно трасе, което ще бъде от Владиславово до Почивка и рехабилитация на няколко от основните булеварди на Варна, както и електронна билетна система и електронни табла за информация на пътниците в реално време. Това са тези табла, които се поставят на спирките в града. Друг важен проект, който също е инфраструктурен, това е проекта за онкоболницата във Варна, в рамките на който ще бъдат закупени специализирана техника за лечение на онкоболните хора. Този проект се реализира по оперативна програма Регионално развитие. Друг проект, който също е от особена важност за града, това е проекта за регионалния туристически продукт. В рамките на този проект община Варна ще участва в няколко туристически изложения. Ще бъдат направени маршрути, които да бъдат атрактивни за туристите, които да извадят от пръха и забравата уникални места, които са характерни за нашия регион и които показват културата и историята на този край. Той се реализира с финансовата подкрепа на оперативна програма Регионално развитие. Друг важен проект, който също е по оперативна програма Регионално развитие, това е проекта за централната градска част. В рамките на този проект до края на 2015 година ще бъде обновена централната пешеходна зона, както и ще бъде изградена цялостна достъпна архитектурна среда. Освен тези проекти по оперативна програма Околна среда, имаме два проекта, които са за пречиствателни станции. Това са проектите за пречиствателна станция Варна и проекта за пречиствателна станция Златни пясъци. Преди няколко месеца направихме откриване на първата част, която е за канално-помпена станция Акациите, както и открихме дълбоководното заустване. Всъщност с тези два проекта Варна става първата морска община, която осигурява извеждане на пречистените отпадъчни води извън зоните на ползване с цел предотвратяване замърсяването на зоните за къпане в съответствие с европейските изисквания. Някои от проектите обаче са били в заварено положение от тези за програмния период 2007-2013. Да. Успяхте ли да ги завършите? Всъщност, през миналата година, когато кмета Иван Портних встъпи в длъжност, голяма част от европейските проекти бяха в доста сложна фаза. Много от тях бяха в етап, в който имаше риск от приключване на тези проекти и от невъзможността за тяхното изпълнение. С много усилия на колегите на дирекция Европейски и национални оперативни програми успяхме да се справим с много голяма част от проблемите и това, което правим в момента е да доведем тези проекти до успешен край.
за да може в края на програмния период, първия програмен период за България, те да бъдат успешно завършени и съответно разходите да бъдат верифицирани от управляващите органи. Може би тук е момента да кажа, че последния брой на единственото в България специализирано списание за европейски проекти, списание фондове, програми и проекти, е посветено на град Варна. На корицата е господин Портних, който е носител на приза Златно евро. Това е национален приз, който се връчва от списанието, от редакционната колегия на списанието за успешно реализирани европейски проекти. И в ляво е заглавието Варна, българският кандидат, но вече и отличен за Европейска младежка столица през 2017 година. Едно наистина много впечатляващо постижение за нашия град. От тук нататък, по какви въпроси, по какви цели ще се движат вашите усилия? Какви проекти ще търсим варианти да спечелим? Да. През новия програмен период подготвяме проекти за финансиране по линия на оперативните програми с два документа, които разработихме през последните година и половина. Това са Общинския план за развитие 2014-2020 година, в рамките на който са заложени 755 обекта, които да бъдат финансирани, като една част от тях, над 50%, ще бъдат финансирани от средства от бюджета на Община Варна. Близо 40% ще търсим финансиране по линия на европейските фондове и останалата част чрез публични частни партньорства и други източници. Освен това, разработихме интегриран план за градско възстановяване, в рамките на който план сме заложили 155 приоритетни обекта, които да подготвим технически като документация, за да може в момента, в който се отворят програмите за кандидатстване, бъдат одобрени от Европейската комисия, Община Варна да има пълната готовност да кандидатства и да спечели тези проекти. За какво става дума точно? Това са проекти, които са за инфраструктурата в града. Те са в културната, в образователната сфера, в социалната инфраструктура. Това са проекти, които ще бъдат насочени към промяна на облика на нашия град. Така че той да бъде по-добро място за инвестиции, за привличане на повече туристи и за живот, всъщност, на всички живеещи в града. Имате ли данни точно за средствата, които до този момент са привлечени? Вие казахте, мисля, преди малко по тези европейски програми за целия програмен период. Да. За целия програмен период 2007-2013 година за Варненска област са реализирани общо 612 проекта. Това са проекти, които са реализирани не само от Община Варна като бенефициент, те са реализирани от университетите в града, от частните фирми, от безработни лица. Това са 612 проекта на стойност близо 560 милиона лева, като на глава на човек от населението се падат по 1178 лева за този първи програмен период, която е една сериозна сума. А за Община Варна като бенефициент за първия програмен период са близо 350 милиона. Нещо приятно също. Открита е фотоизложба на тема реализирани европейски проекти във Варненска област за този въпросен програмен период 2007-2013 година. Какво представлява тази изложба? Тази фотоизложба се организира от областния информационен център. Областния информационен център, както знаете, е реализиран с проект на Община Варна. Тази фотоизложба се организира съвместно с Община Варна. Тя е в рамките на национална кампания на Министерски съвет «Стъпки към новия програмен период». И в рамките на тази фотоизложба жителите на град Варна имат възможност да видят успешно реализирани европейски проекти, които са през първия програмен период. Тя е разположена в сградата на Община Варна пред зала пленарна и ще бъде на разположение до 15 декември. Достъпът е безплатен, така че всеки, който има желание, може да отиде и да разгледа успешни примери на проекти, които са реализирани от училища, детски градини, от общините, които са на територията на област Варна, включително и Община Варна, както и от частни фирми.
Предполагам, имате поглед върху това как се работи по европейските програми и в други общини. Как се сравняваме ние с тях и резултатите от това сравнение? Добре ли се справяме? Да, Варна като един от най-големите градове в България може да се каже, че се справя добре с европейските проекти. Доказателство за това е и списанието, нали, което ви показах, и националния приз. При реализацията на европейски проекти има много трудности и много проблеми. Важното е да се умеем да се справим с предизвикателствата и да доведем до успешен край, да постигнем резултатите, които сме заложили, и съответно да минимизираме риска от финансови корекции. Надявам се да успявате да се справите и за в бъдеще и при отварянето на новия програмен период, наистина да имаме тази готовност, към която се стремите, и да можем да говорим и за други такива важни, вече реализирани проекти на територията на нашия град и на цялата област. Благодаря ви за този разговор. И аз ви благодаря.